Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването на 2 ноември. Клиенти масово отменят резервации в Сандански заради страх от заразяване. Ще ви покажем пейките книги в Бургас, които събраха милиони харесвания в социалните мрежи. Започна полагането на маркировката на пътя Русе-Бяла, където стават много катастрофи. И както очаквате, картата на България и точките, до които ще стигнем днес. С репортажи или включвания на живо. Тук има Сандански, има Бургас, има Хисария. Наши репортери ще се включат на живо от Благоевград, Свищов, района на Русе, както и варненското село Аксаково. Представям ви сега Мирела Дончева, Калчо Петков и Мариана Малева Лиса. Някой пропускам. Деси, разбира се. Здравейте! Деси, извинявай, че те пропуснах. Колеги, готови сте, надявам се. Здравей, Мариана! Здравей, Мариана! Започваме! И в района на Сандански затягат противоепидемичните мерки заради увеличения брой положителни проби за COVID-19. За следващите две седмици се отменят всички масови общински мероприятия на открито и закрито. Спират се и организираните празнични събития. А дали има много отменени резервации в хотелите в Сандански, ще научим от Деси Малинова, която включваме на живо сега. Деси, здравей! Уви, въпреки хубавото време, въпреки прекрасната природа и всичко, което може да усетите тук в град Сандански, самата атмосфера, въздуха, ако щете, вече има доста отменени както корпоративни събития, мероприятия, сватбени тържества и въобще резервации за различните хотели. Каква е ситуацията към момента, ще научим сега от секретаря на хотелиерите и ресторантьорите, сдружението в град Сандански. Здравейте, госпожа Панайотова. Здравейте, добре дошли в най-слънчевия град. Да, наистина, слънчев, прекрасен, достатъчно природа, място и отстояние, но въпреки всичко, според мерките, трябва да се отложат някои от мероприятията. Отложени ли са всъщност вече? Да, разбира се, отложени са, няма как. Все пак сме общество, което се опитва, нали, в крайна сметка и да дава примери, да, нали, да се съобразява с обстановката. Факт е, че го има този вирус. Няма как при заповед на кмета на община Сандански или на министра на здравеопазването ние, нали, да правим някакви своеволия. В интерес на истината хората не се много притесняват, но просто наистина всеки се съобразява в крайна сметка това, което по-висшестоящите от нас лица ни казват, за да сме по-спокойни и по-здрави. За да го вземем като мерки, какво споделят вашите колеги от другите хотели, ресторанти? Има ли огромни загуби и има ли много резервации отменени? Загубите не могат да се изчислят все още. Дори загубите от пролетта не могат да се изчислят към днешна дата. Слава Богу, лятото беше чудесно за Сандански. Наистина нещата потръгнаха доста добре и есента се очертаваше да бъде доста добра по отношение на резервации, индивидуални групови. Естествено, сега нещата стоят по различен начин. Имаме колеги, които са малко по-изплашени, има колеги, които търпят малко повече загуби, нали, зависимо от това кой какъв продукт предлага. Като цяло има отлив, но, нали, добрата новина е, че за сега държиме фронта и не е чак толкова зле положението. Все още имате и резервации. В качеството ви на управител на този комплекс, може ли да кажете какви допълнителни мерки сте взели и имате ли резервации на този момент? Всички мерки, които се създадоха още в самото начало от Министерството на здравеопазването и на туризма, всичките наши членове и хотели го въведоха. Всеки има стандарти за дезинфекция и хигиена. Всичко се регулира и се почиства абсолютно през половин час. Общите помещения, стаите се почистват по друг начин, чекина е по друг начин. Да, забелязахме, прекъснах ви, извинявайте. Видяхме, че преди малко също почистиха и басейна тук, и алеята. Да, дезинфекцираме и общите площи, така че да бъдат хората по-спокойни, не само и ние също, защото в крайна сметка и ние сме важни, и нашите служители. Друго, което в момента се опитваме да правиме, и отвори се една програма, която дава безвъзмездна помощ за дезинфектанти, препарати, дори и иновативни решения за пречистване на въздуха чрез климатичните системи, така че сме на етап и на това да го направиме, за да може все пак да живеем в новото време, което не е чак толкова страшно, по-скоро, нали, трябва да свикнем с това като различно.
Оптимисти ли сте за Коледа, Нова година? Има ли вече резервации или са отменени? Има силно търсене, има и резервации. Сме оптимисти, че ще има празници, а още по-оптимистично сме настроени към 2021, защото имаме все повече резервации за сватби, за събития и Сандански е град, който привлича все повече туристи. Благодаря ви. Остава да изчакаме и този период, следващите две седмици, за да видим дали наистина ще намалее и бройката на заразени с COVID и дали ще продължат мерките както в Сандански, така и в цялата страна. Всички се надяваме да има, разбира се, ефект цялата тази работа и да има положителен ефект, т.е. да намалеят заболелите. Свищов започна масова дезинфекция на обществените пространства. И там през последните няколко дни нараства броя на заразените с COVID-19, а тази инициатива по дезинфекцирането е част от противоепидемичните мерки. Сега с подробностите включваме репортерът ни Мирела Дончева. Здравей, Мирела, какво се състои тази дезинфекция? Здравейте, да. От вчера в всички обществени пространства в Свищов се извършва щателна дезинфекция. Това е противопожарния автомобил на кризисния център в село Овча могила, който в момента, както и оператора ви показва, извършва дезинфекциране на площите около болницата в Свищов. Тъй като това тук е едно от местата, където има най-голяма концентрация на хора. За това каква част от града ще бъде обхваната, сега ще си поговорим с ръководството на община Свищов, с кмета на града Генчо Генчев и с заместник кмета. Здравейте! Кажете ни, какво наложи тази мярка, тази дезинфекция щателна на всички обществени пространства в Свищов? Ами, тази дезинфекция наложи превантивна мярка за по-добра дезинфекция на всички онези обществени места, които са посещаеми от хората през целия ден. Извършваме вечер, за да може да бъде постигнат максимален ефект от дезинфекцията. Превантивна е мярката. Стараем се с колкото можем, нали, да преодолеем заразата с COVID, защото виждаме, че мерките не се спазват и масово хората посещават обществените места. Отново това сме се насочили усилията, защото вътре всички дезинфекцират, но особено тия външните пространства остават непокрити. Това е основната идея на кризисния център в Овча могила, който винаги е в помощ на община Свищов, и започнахме отново дезинфекционни мероприятия с цел предотвратяване на по-голяма разна инфекция, макар че тя се предава по капков път, но доказва се вече, че има по контактите, по вратите, по слюноотделянето и всичко, което знаеме, че попадат, нали, слюнки от киханици и по повърхностите. Това е основната роля на община Свищов. А с какво точно се извършва тази дезинфекция? Какви препарати се използват? Биоцид. Използваме мокро увлажняване, нали, на всички сгради и помещения, които в територията на община Свищов, особено, нали, за училища, детски градини, особено се набляга на болницата. По заповед на общината, с заповед на господин кмета, господин Генчев, се създаде мобилна група, която да може да реагира именно на тази, там където имаме възникнало огнище. Също така, освен пред обществените сгради, извършвате дезинфекция и около жилищните сгради. Призовахте вчера хората в този времеви диапазон, докато се извършва дезинфекцията, да се приберат в домовете си. Да, хората спазват. Целта ни е на всички, колкото се може по-малко да се тази зараза да не се разпространява. Искам само да отбележа, че персонала, нашите служители са добре обучени да работят с дезинфектанти, които са разрешени от РЗИ, работят с предпазни средства и работи се също така по график. Всеки ден се извършват и се спазват всички необходими изисквания.
Каква обаче е ситуацията към момента с коронавируса на територията на община Свищов, тук в болницата? Ситуацията към този момент в община Свищов бих не я нарекал спокойна, но с тенденция към увеличаването на случаите на заразоносители и на заразени, които са настанени в отделението по COVID. Нямаме намаляне, имаме увеличаване на случаите. Това е едно от основните причини да допълнително да засилим всички тези дезинфекционни мероприятия, които правим на територията на община Свищов. Благодаря ви. Това е от Свищов, колеги. Всеки ден от 4 до 18 часа ще бъде извършвана тази щателна дезинфекция на публичните обществени пространства, както и около жилищните сгради. Благодаря ти за това пряко включване, Мирела. Пази си и бъди здрава. Сега се насочваме към Русе, където от днес започна полагането на пътна маркировка по една специална отсечка. Отсечката Русе Бяла, която беше основно ремонтирана. Знаете, че това е трасето, че това е трасе всъщност е в челото на статистиката за най-опасните пътища в страната. Само от началото на годината между Русе и Бяла са станали 21 тежки катастрофи, с двама загинали и с 27 ранени. По-безопасен ли е пътя след този ремонт? Включваме на живо Калчо Петков. Калчо, здравей! Здравей, Мариана! Ние сме точно на детелината, която свързва града с главен път Е85. Това е пътят Русе-Бяла. Над 9000 автомобила минават всеки ден по тази отсечка. Естествено, този път не е подготвен да поеме толкова много коли. Предстои там да бъде изградена магистрала, кога никой не знае, защото както винаги има обжалване на обществени поръчки, има хора, които протестират, но днес този път е ремонтиран. Тук сме с господата Васко и Илия, които много често пътуват по този път, не само при нас, но и в чужбина. Господин Васко, защо не спазваме правилата тук? Казвате, като влезете в Германия, карате с 50, а тук карате с 90. Защо? Защото глобите са малки, според мен. Аз съм шофьор от 38 години, 40 години. Глобите спрямо Европа са много малки. Ако са по-големи глобите, хората ще спазват повече. Глобата ли дисциплинира? Мисля, че да. Основно да. Или е ваша позната скоро? Какво е направила на този път? Катастрофира Русе-Бяла. Преди около 4 дни някъде направи сериозна катастрофа, да. Много сериозна катастрофа. И каква беше причината? Не спазване на правилата за движение. Самата тя е виновна. Си призна, нали, за происшествието. Но, слава Богу, се разминаха само с материални щети. След като беше положен третият основен слой на този асфалт, днес приключи и маркировката на пътя. Маркировката е много важна, за да може зимата или сега есента, когато имаме дъждове и мъгли, да се виждат очертанията на пътя. Ние като обществена медия бяхме на място, за да видим как се случи това. Вижте в репортажа. градуса е температурата в момента, идеално място за полагане на маркировка. Тук сме с моят нов приятел Краси, специалист по маркировка. Здрасти, Краси! Здрасти! Ами, наредба номер 2 изисква специални неща за маркировката. Как определяш с каква дълбочина да бъде, колко дебела да бъде? Я ми покажи тук, къде задаваш нещата. Ето, този големия кран се задава програмата 3x6 и 6x3 за градско и извънградско. Колко литра боя събира това нещо? 120. 120. Спри сега, Краси, да видим какво сте направили днес с тази маркировка. О, веднага гасне, тя пали изведнъж. Страхотно! Така, тук сме с господин Стамен Савов, директор на областното пътно управление в Русе. Здравейте, господин Савов. Много хубаво става тази маркировка. Еми, като е ново, всичко е хубаво. Също така, Краси ми каза, че отговаря на всички изисквания, като дебелина, като широчина, като осветеност. Човек е доста компетентен в това нещо. Означава ли това, че тази маркировка ще помогне по някакъв начин да се намалят пътно-транспортни произшествия по този път или всичко е въпрос на съзнание? Със сигурност, при положение, че и асфалтовата настилка е отремонтирана, изцяло нова, виждате, слага се и чипс в последния износ устойчив пласт, който спомага за по-доброто сцепление на гумите на автомобилите. Чипс ли казахте? Да. Какво е това? Е тези по-едричките камъчета, които виждате в повърхностния слой. Това е един специален чипс, който се слага в последния износ устойчив пласт от асфалта и който спомага за по-доброто сцепление.
Направихте го този път. Хората не вярваха, че ще стане, трябва да ви кажа. Ами поетапно, в рамките на няколко години, държавата се изпълни обещанието и направи ремонта на целия участък от пътя от Русе до Бяла по 1-5. Добре, виждаме маркировка обаче само по средата. Тук накрая ще има ли ленти също сложени, които в мъгла да ни помагат? Естествено, това влиза в схемата на пътя. Не са довършени още банкетите, както виждате тези крайните ленти. Когато и те бъдат приключени, тогава ще бъдат положени крайните линии на маркировката. Също така гледам по пътя едни колчета започнахте да слагате. Аз от детството си не бях виждал тези светлоотразителни колчета пластмасови. Да, това е нещо, което съвсем отскоро сме започнали да го правим. Това са насочващи светлоотразителни стълбчета. Ще ги откраднат. Имаме такива случаи, но колкото и да откраднат, ние ще ги възстановяваме. Няма проблем, ще се вземат, пък ще спрат. Те също много помагат, когато е намалена видимостта за правилната ориентация на водачите на МПС. Осигурихме ли сол, луга за зимата, този хубав път, както се казва, да бъде почистен и да не се окаже, че след зимата ще имаме тук дупка до дупка. Осигуряването с инертни материали, с сол, с луга, с химия за зимата е напълно, почти сме готови. Осигурени са средства за, не само за този път, а за цялата област Русе, за цялата републиканска пътна мрежа на територията на областта, която е 500 км. Тоест, надяваме се да имаме една лека безаварийна зима и, както се казва, хората да карат по-внимателно и да спазват знаците. Всичко вече е съобразено едно с друго и няма как да има разминаване между хоризонталната пътна маркировка и вертикалната сигнализация или пътните знаци, които също ще бъдат изцяло нови и подновени на този участък. И накрая, нека само да запаля тая машина, да видя как пали. Господин Краси, нека само да запаля, да видя, ще мога ли да се справя. Нека да дам своя дам, както се казва на този път. Кое е? Съединител ли съм натиснал? Това ли е спирачката? И... Паля, ама... На къде? Долу. Какво стана, ми Краси? А, това било гъста, аз натискам спирачката. Само да не отнеса шефа на... Пътното. Няма да го отнеса. Няма да го отнеса, нали? Да. Ама аз не съм ли включил наскоро? Айде, Краси, както се казва, потегляме да дадем и ние своя дан за този път Русе Бяла и да успеем да го маркираме. Мариана? Да, Каучо, не устоим си просто и си неповторим. А предаването е толкова така, младо, а ти къде ли не си бил и какво ли не си правил? Виждате колко е натоварен пътя в момента. Мариана, нещо искаш да питаш ли? То не може. То е шумно. Те зрителите разбраха. Мисля, че ме чуха. Виждате... това, което казах. Няма нужда от отговор. Добре, Мариана. Виждате колко е натоварен пътя. Значи, едно от важните условия, също така, да не стават много катастрофи, това е автомобилът ни да бъде технически изправен. След малко ние в предаването ще ви покажем как да подготвите автомобила си за зимата. Естествено, това са гуми, накладки, спирачки, спирачни течности. Как става това, ще видите. Но най-важното е спазвайте дистанцията, спазвайте правилата за движение, защото не винаги пътят е виновен. Виновни сме самите ние, че не спазваме правилата. Мариана. И респективно не сме добре подготвени за зимата, защото не само са важни, се разбира се, хубавите пътища, качествената настилка, добрата маркировка, осветлението важни са, но е важно и ние да бъдем добре подготвени, така че след малко наистина се връщаме към Каучо и съветите и унагледяването на това какво трябва да направим, за да сме подготвени на пътя с автомобил за студения сезон. След малко ще видите труден бизнес ли е отглеждането на биволи и още. Оригинална система за подово отопление с минерална вода в античните римски терми в Хисария. Среща с единствения у нас свещеник, който освен раслото слага и боксови ръкавици. И както разбрахте, полезни съвети за подготовката на колата за зимата.
И сега към обещаната тема за биволовъдството. Наши учени са създателите на породата българска мура, към която и до днес има голям интерес от цял свят. И ако в Европа биволовъдството е успешен бизнес, то у нас секторът, за съжаление, е застрашен от изчезване. Повече за куража да се занимаваш с животновъдство и да стопанисваш ферма в днешно време, при днешните условия. От Мариана Малева ще научим сега. Тя включваме на живо от Варна, или по-скоро от Аксаково, варненския квартал Аксаково. Нали така, Мариана? Здравей! Здравейте! Аксаково отдавна не е квартал на Варна. Аксаково вече е град и община. Нищо, че се намира само на 10 км от град Варна. Наистина тук се намираме в една интересна ферма, която въпреки трудностите и предизвикателствата продължава да съществува. Според статистиката, през 40-те години на миналия век броят на биволите в България е бил най-голям. Какво е положението? Сега ще разберем от Иван Борисов, който създава своята ферма в край Аксаково преди повече от 40 години. Сега към нея функционира и мандра, а с отглеждането на животните са ангажирани между 15 и 20 души. Здравейте! Идваме при вас в края на деня, когато май при вас е най-натоварено. Очакваме и стадото в момента да се прибере. Специално трасе има за тях определено. Да, така е. Как е за вас края на деня? Труден ли е? Тежък ли е? Ние сме свикнали. На нас не е труден и тежък, ама още не е края. Края на деня към полунощ настъпва за нас. Нямате нормиран работен ден. Какви са най-големите проблеми, пред които са изправени животновъдите в България? Сушата. Сушата е най-големия проблем. Чак сега почна да вали по-малко. Други проблеми, ниски са цените на продукцията. А кадрите? Кадри има ли достатъчно? Там пък е най-големия. Кадри най-не са намират. Това, което разбрахме от вас в предварителния ни разговор, е, че за вас животновъдството не е средство за препитание, по-скоро призвание. Виждаме тук при малките теленца, те не скриват своята любов към вас. Преди малко се нахраниха с мляко. Каква е вашата връзка с животните? От кога започна? Еми от дете, ама беше много тогава ограничено. Те не даваха в национализацията, като е станало там в 60-те години, да имат хората повече от 5-6 овце или една крава, и то е едното или другото. След това, както казваме, ние се сатаксаха, сетиха, само беше доста късно. Към 73-та-4-та година излезе едно министерско постановление за поощряване на личното животновътство и го разграничаваха и казаха да не се бърка. Личното животновътство не е частно животновътство. Но вече разрешаваха да се има повече, пък като настъпи демокрацията, вече пълно. В момента субсидиите за редките породи са глътка въздух за фермерите, но съвсем не са достатъчни. На кои породи залагате вие тук във вашето стопанство? Еми, породите ни за биволите са българска мура. Какви са техните предимства? Ами, предимствата относно спрямо местните биволи, че са по-високо млечни, по-доходоносни, да кажем. Капризни ли са? Не, не са капризни. Колко литра мляко дава една от биволиците на ден? Приблизително. На ден ориентировъчно. Средно, да кажем, 10 литра. И по-малко, и повече. Средно. А добродушни ли са? Спрямо нас не се изплашиха. Много са дружелюбни, с когото свикнат, така скептично гледат на чужди, на непознати хора известно време, и свикнат ли, подирите ще влезе в къщи. Така, кротница. И не на последно място, нека да кажем предимствата на биволското мляко. Доколкото и аз имам информация, то е едно от най-предпочитаните. Дава се на деца, на бебета дори. За отделните хора различни млека се предпочитат. Всеки си има отделен вкус. Както казват руснаците, на вкус и на цвет, товарищи, нет. Но то е по-мазно, по-гъсто, повече белтъчини и по-голям процент дава, когато се преработва на сирене. И си има пак отделен вкус. Киселото мляко става стегнато, почти като сирене.
който го обича, харесва го, обича го. Който не го има хора, козето мляко им харесва, на други овчо, различно. Всеки според предпочитанията. Ние лично сякаш съвременните хора сме свикнали повече наготово да очакваме. Приемаме като даденост хубавото месо, хубавото мляко, хубавия кашкавал, хубавото сирене. А всъщност зад всичко това стои труда на много хора, не малко енергия и време. Как така се получава, че търсенето сякаш е по-голямо и изпреварва предлагането на пазара? Ами защото няма голямо производство. Все по-малко хора се занимават с тая дейност, все по-малко е производството и за това. Някога е имало във всяка къща производство. Вие как виждате вашето бъдеще тук? Виждахме и до този момент доста хора ви посетиха, търсят ви. Явно рекламата е за вас, няма никакви граници. Най-добрата реклама е самото качество на всичко. Качество. Ще пробваме малко по-късно и ние от готовата продукция тук на това стопанство, на тази ферма в град Аксаково, съвсем близо, която се намира и до Варна. Така се случват нещата тук. Очаквахме стадото да дойде, но явно закъснява. Няма как по команда всичко да се случи. Но вие останете с нас, тъй като малко по-късно отново ще се включим. Този път от импровизирания музей, разположен в Сайванта към фермата. Там има различна селскостопанска автентична стара техника, а също в експозицията са включени и юзди и седла за коне. Какво още, останете с нас, за да разберете. Аз лично чакам с нетърпение, Мариана. Благодаря ти за това включване и за това, че ми напомни онзи чуден вкус на това гъсто, плътно, мазно, биволско мляко с, да речем, сладко от боровинки или сладко от горски ягоди. Така, както го сервират, ако е истинско млякото, разбира се, когато отидеш в някоя селска къща на така наречен селски туризъм, наистина да си оближиш пръстите. Така че, благодаря ти, извини ме, даже аз извинявам на гражданите на Аксаково, че ги нарекох селени, макар че няма нищо просто, няма нищо обидно в това. Просто явно съм изостанала с информацията, че Аксаково вече е град. Чакаме с нетърпение твоето включване. Влизаме сега във Facebook страницата ни България в 60 минути, където публикуваме редовно репортажи и интересни истории, които сме ви показали или предстои да ви покажем. Има и рецепти. За сега само на домашни шоколадови бомбони от един шоколатиер в Пловдив, на пататник от Златоград, на миди и на ривена супа от Варна, която претендира да е най-вкусната. Аз обаче очаквам включване на колегите от телевизионните центрове в Бургас и Русе, защото подозирам, че щом науча, че във Варна претендират, че готвят най-вкусната супа, ще подскочат до тавана и ще се включат в надпреварата за най-вкусна рибена чорба. Даже след малко ще взем да питам Калчо какво мисли по въпроса. Обявявам официално тази надпревара. Варна, Русе и Бургас, нашите телевизионни центрове се състезават по най-вкусна рибена чорба и най-добра рецепта за рибена чорба. Тази на Варна вече е на Facebook страницата ни. Защото сезонът на супите вече настъпи. Като казах супа, се сещам и за здравословна храна. А здравословна е храна в кутия. Една кампания на България в 60 минути, която провокира родители и деца да си подготвят откъщи вкусна, прясна и полезна храна за училище. Очакваме вашите отзиви, снимки, примери и идеи. Какво може да се сложи в една такава кутия за храна? Продължаваме нататък. Книги за сядане в Бургас станаха популярни в цял свят. Пейките са във формата на разтворена книга и се намират в центъра на града и на морска гара. Снимки на артистичните пейки само за няколко месеца събраха милиони харесвания в социалните мрежи. Елиана Цанова разказва. Сядаш, за да прочетеш стих, но без книга в ръка, защото тя е твоята облегалка. Някъде в облаци, в луди лузи, от мигли запазили дъх на сълзи. Така започва първата стихосбирка на великата българска поетеса Петя Добарова. И освен, че тези пейки книги са изключително вдъхновяващи, те са и много удобни за всички, които са уморени след дълга разходка, тъй като заемат перфектно формата на тялото. Удобна ли е пейката? Да, за мен е удобна. Съседната пейка също е уникална сама по себе си, тъй като представя съчетание между стихове на поета Христо Фотев и илюстрации на художника Стефан Цанев. Всъщност гърба
е портрет на Христо Фотев, направен от Стефан Цанев от времето, в което те са били заедно, така че наистина в тях е натоварен един много голям смисъл. Много хубаво, че са сложили такива надписи и за такива герои, които са познати на всички. Идеята да поставят пейки във формата на разтворена книга в центъра на Бургас е на бургазлийката Таня Нестиева. Пример е взела от Истанбул. Тези пейки са направени от стъклопласт. Това е една смола, която е доста лека, но в същото време не е лесно за да бъде разрушена. Другите три пейки пък са разположени непосредствено до морето на Морска гара. А който не знае текста на емблематичната песен «Бургаски вечери», може да поседне тук и да го научи. През 1962 година бургаският поет Иван Ванев пише още като студент текста на песента, но няма издадена стихосбирка. Затова стиховете му се изписват на тази пейка, като им се вдъхва нов живот. Бургаски вечери! Даже не аз знам песента. Може да я научите! И въпреки, че не пожелаха да пеят, двамата влюбени поне се снимаха на пейката. А много хора биха им завидели, тъй като артистичните пейки получиха световна популярност в социалните мрежи. Една от най-големите страници за архитектура и дизайн във Фейсбук качи снимка на пейките книги. Под публикацията има стотици коментари на хора от цял свят, а някои от тях с хумористична насоченост. Според древното поверие, този, който спи върху книга, се събужда по-мъдър. Мислих, че славянските държави нямат пейки поради бедност и затова стоят клекнали. И докато едни пишат подобни коментари, други ценят изкуството и идват на почивка в България специално за да ги видят. Сега към археологическия сезон в Хисаря, който завършва с дългоочаквани находки при късноантичния спа комплекс в града. Екипът, който години наред проучва римските терми, откри уникална система за подово отопление, която е работила с минерална вода. Димитър Димитров и Димитър Рочев, нашите хора, разказват за отношението на римляните към балнеолечението и към лукса на здравословните процедури. Здравей, Мариана! Можеш ли да си представиш спа-комплекс на 2000 години. Намирам се в момента точно в такъв, тук в град Хисаря. В момента този обект е археологическа площадка. Може би най-голямата археологическа площадка по отношение на римска термална архитектура. Защо казвам това? Защото това е емблематично място от императорските времена в Римската империя до ден днешен. Оказва се, че този балнеолечебен комплекс може да действа и в момента. Човекът, който го проучва, ви представям сега, доцент Митко Маджаров. Здравейте! Здравейте! Римски терми са били използвани не само като лечебно средище, а също така и като светилище на здравеносните божества или светилище на нимфите. Тук е бил един от нимфеумите на римския град. Оброчна плочка е свидетелство за това. Да, открили сме доста такива оброчни плочки на здравеносните божества и най-вече на трите нимфи. И ние тук сме се постарали да имитираме един своего рода нимфеум, т.е. оброчната плочка, която според поверието и легендата, който е докосне тази оброчна плочка, ще получи здраве и всички негови желания ще се сбъднат. Мога ли да я докосна сега? Да, само че първо трябва да си помислите нещо, да си го пожелаете. 3 секунди, така, и вече стоп, желанието ще се сбъдне. Трябва ли да си намокра и ръката във водата? Ами обикновено си намокра и ръката, някои хвърлят и монети за здраве, както обикновено се практикува, което означава, че един вид след време пак ще се върнете на това великолепно място. Ще се опитам сега да видя и температурата на водата каква е. По пътя, докато дойде от извора, температурата и пада с едно 5-6 градуса, така че температурата е някъде около 35-6 градуса в този басейн. Иначе тя излиза около 38-40 градуса от самия извор, но тук тази вода поначало е малко по-хладка. Това обаче, което увенчава 5 годишните ви археологически усилия, са ето това помещение, така нареченият апидариум, който е представлявал съблекалнята, нали така, доцент Маджаров. Важно е да кажем, че всъщност отдолу, под пода на
това помещение е имало хипокаусна система за отопление. Това беше най-ценното, което ние търсихме години наред и го открихме. Съвсем случайно стана и откриването. Нали, просто искахме да подравним. Попаднахме в единия край на стъпаловидно наредение. Тук този зид стъпаловидно нареден и започнахме да търсим в дълбочина. И когато вече открихме сводовете на самия хипокаус, за нас светна, като бял ден, светна, не мога да ви опиша каква радост преживяхме екипа, като след като попаднахме най-после на дълго тързената отоплителна система. И най-вероятно от тук, където се намираме, има една сложна система от приливници и канали и по този начин водата си е циркулирала постоянно. Тук е имало една топла температура от температурата на водата, да речем около 35 до 40 градуса отдолу постоянно и това е излъчвало топлина и това нещо е било необходимо да се отоплява, защото тук хората са се събличали и от тук са влизали вече в единия калдариум, после в другия калдариум и така нататък в другия ред помещения. Римляните са хора, които са обожавали лукса. За тях водата и банята е нещо, което е, може да се каже, върховната наслада на ежедневието им. Тук са се вършили абсолютно всички разговори, политически, социално-економически, дори и сделки. Те са прикарвали по-голяма част от времето си в термите. Ние тук имаме не само термална архитектура, ние имаме комплекс от укрепителна система, много добре поручена, имаме амфитеатър, имаме жилищни и църковни постройки. Или може с чиста съвест да се каже, че античният град при Хисара представлява практически учебник по римска и късноантична археология. Ако искате да се върнете 2000 години назад във времето, да усетите онзи дух, който е имало по времето на римските императори тук, елате, вижте в Хисаря какво наистина има. Днес ще ви срещнем и с единствения в България духовник, който слага освен расо и боксови ръкавици. Отец Андон Шавулев е сред най-успешните треньори по бокс в страната. Вече няколко десетилетия тренира и помага на деца от дома за сираци и на деца в неравностойно положение. Отец Дончо, както го наричат, празнува рожден ден, а при него вече е Слави Илиев. Здравей, Слави, и честито на рожденика! Да е здрав! Здравейте, намираме се в тренировъчната зала на боксов клуб Пирин в Благоевград. Наистина днес се отец Андон Шавулев празнува рожден ден, но преди да му честите, само ще кажа част от наградите. Награда достоен българин, приз дух на добродетелността от класацията мъж на годината и още няколко отличия. Това са само част от успехите на отец Андон Шавулев в личен план. А иначе като треньор с десетки отличия, ако не и стотици вече медали от държавни първенства. Първо честит рожден ден. Желая от целия екип на България в 60 минути много успехи. Свещеник как, с мисия, какво да разбираме под тези думи? Ами сами аз не се определям така, свещеник с мисия. Просто ми так, гледам да правя това, което трябва да правя. И това е. Но така не се взем толкова насериозно, че съм с мисия. Днес е една от поредните тренировки на боксов клуб Пирин. Изпращате една година, в която нямаше много състезания, но за сметка на това пък прибравихте клуб отличия. Еми, боксов клуб Пирин участва в три възрастови групи. Юноши, младежи и мъже. Във всички кръгове на държавния шампионат. Купа България, ДЛОПа първи кръг, ДЛОПа втори кръг. И спечелихме около 20 отличия, призови места. Защо решихте да се занимавате с деца от дома за сираци, деца са в неравностойно положение? Еми, то си дойде естествено. Естествено дойде това. Аз и друг път така съм го посочил. Един път отидахме като свещеници ни покани директор на дома госпожа Йорданова. Това беше за Коледа, за Рождество Христово. И
Направим впечатление многото подаръци, които се носиха на децата. Но аз си задавам въпрос, защото така и при това бях минал там. През другите дни нямаше хора, не отиваха гости. И си реших да започна да работя с тях. Споделих се с директорката, която е много благороден човек и много опитен педагог. Тя с радост ме прие и така започна. И децата от дома спечелиха много отличие. Като мога да посочим вице-европейска титла при девойките на Таня Илиева и много златни медали от чемпионата на България. Това е само от дома. Иначе клуба като Слави, имам въпрос. Разбрали ме. 300 призови места. Имаме 5 участи на... Момент само, че има въпрос от студиото. Очевидно, отец Дончо не е обикновен треньор по бокс. Очевидно е... Бил е треньор по бокс и е станал и свещеник. Интересуваме неговата история. Какъв е пътя към откриването на духовното и откриването на второто си призвание? Да стане свещеник. Как е станал свещеник? Не чух добре въпроса, но как е станал аз ще свещеник? Го попитам на как... Въпросът е как сте станали свещеник? Ами имах чувството още от малък, че ще бъда свещеник. По едно време не ми се вярваше, защото така млади буйни години, но един професор, велик Бог да го прости от Духовната академия, каза: от вас, момчета, ще станат най-добрите свещеници. Нямам претенции да съм добър даже, но се радвам, че така Господ ми даде служими расото и мен е грешния така малко. Но се стремиме да бъдем свестни хора. На какви добродетели искате да научите тези деца? Предполагам, не само на бокс и умения. Еми, на достоинство. Те самите имат нужда от това. И да си изпълнителни, дисциплинирани. Послушанието е много важно. Това е пак и дисциплина. Защото това ще им трябва за цял живот. Казвате, че спорта е средство за борба с агресията. Защо? Убеден съм, че е така. Защото виждате тук сами, момчетата бият чувалите и след това излизат уморени и се приведат вкъщи. А пък и знаят много добре вече, като са били поне една година в залата, че каквото и да става на улицата и да ги предизвикват, да избягват това. И те свикват с това. Не, че винаги успяваме. Имаме си така бели врани, и те са свестни момчета. Просто са кривнали малко или малко от пътя. В момента с колко деца се занимавате тук в клуба? Еми, преди малко така с моите помощници. Те са много добри боксьори от голяма класа. Мико Косанов и Емануил Боев. Ги брояхме около 50. Нали, с малките, с тия, които идваха от тая прекрасна програма работа с децата в свободното време. Но сега понамаляха, защото покрай тая криза дано отмине по-бързо. Дано отмине, да. Това е най-важното. Да бъдем всички здрави. Това е от боксов клуб Пирин в Благоевград. Отец Антон Шевулев сваля расото, слага ръкавиците и тренира децата. Още един път честит рожден ден, Слави, предай от целия ни екип на отец Андон. Да е жив и здрав наистина човека, който дава, вижда светлина в тези момчета и им дава искрицата. Това, точно това, от което имат нужда такива деца. България в 60 минути продължава след 2 минути. Чакаме се тук.
България в 60 минути продължава. И както обещахме в началото на предаването, отново се връщаме в района на Русе. Знаете, вече е в ход традиционната акция Зима, която цели да ни дисциплинира и да подготвим колите си за безопасно шофиране в студеното време. Включваме на живо Калчо Петков, който е на линия. Калчо, здравей! Здравей отново! Къде си намираш? Мариана, здравей, си вече. Здравей отново. Първо искам да ви покажа как изглежда един двигател, който е на 300 000 км. Виждате ли колко е чист? Защото тук редовно са сменени всички масла, ремъци, филтри, антифризи, което е много важно за автомобила ни да има дълъг живот. Но аз сега ще ви срещна с Мартин Кьосев и с Веселин Венков, които ще ни разкрият тайната за доброто подготвяне на автомобила при акция Зима, която полицията подготвя, а също така, за да сме сигурни и ние, че няма да закъсваме. Здравейте, момчета! Добър ден! Господин Венков, не знам с какво време разполагаме, но първо да започнем с това. Изключително важно е охладителната течност или антифриза. Имаме, тук сте подготвили колко вида цветове антифриза? Еми, чайте да ги видим. 4 вида цветове са. Има жълт, зелен, син, червено, розов и лилав. Каква е разликата според това, какъв цвят харесва на жената ли да се сложи в колата? Или можем да ги смесваме, да наливаме, да си правим някаква палитра от цветове? Ами цвета по принцип е ориентировъчно за марките, които се правят. Значи няма нищо общо с жената какъв цвят, нито колата какъв цвят и заради антифриза. Да ви представя, синия е най-простият тип антифриз, който е бил едно време с най-стар стандарт. След това са изискванията на зеления антифриз. Те са, както виждате, пише Long Life. Този и той е Long Life. Видовите те са с подобрени присадки и живота им е около 5 години. Можем ли да ги смесваме? Ами, по принцип, единствено е този, който се води с 12+ стандарт. Той има хибриден антифриз, може да се смесва с синия и червения, като може и да се прибавя към зеления и жълти. Така, антифриза, както разбрахте, уважаеми зрители, трябва да се сменя на всеки 5 години, но преди това ние трябва да си проверим антифриза, дали не отговаря на изискванията, при каква точка на замръзване. Това ще ни покаже Мартин, как да разберем ние нашият антифриз в колата, при колко градуса ще замръзне. Значи има специален уред, който се използва за измерването на този. На това нещо се прави по следният начин. Автомобилът трябва да е студен или на около 20 градуса стайна температура и се измерва. Не е хубаво да се измерва на горещ двигател, защото не са точни измерванията. Значи измерва се по следния начин. Взема се с пипетка малко от антифриза, поставя се върху уредът, слага се и се поглежда към светлината. В момента този антифриз е на минус 40 градуса, който е нормално за експлоатацията в зимни условия. Знаем, че фризерът е обикновено в нашия хладилник е на минус 18, минус 19 градуса. Ако сложим малко от този антифриз и замръзне, значи не става. Да. По-прост метод, ако нямаме такъв уред или не идваме в... Точно така. Така, друго нещо много важно, господин Венков, това е течността за чистачки. Отново имаме течност за момичета и течност за момчета. Да. Така? Да. Разликата е в аромата, иначе е хубаво да се гледа температурата на замръзване, за да не стане фал зимата, когато може да се наруши безопасността на придвижението и както ти замръзне течността и отсреща ви се изцапа от някой камион или друго. Между другото имаше полемика за истинска и за фалшива течност за чистачки. Какво значи фалшива? Какво се слагаше повече в тази течност, където не миришеше много приятно и става опасно и за водача, когато започне да... Значи, това е на база етанол, който е безвреден. От него се прави водка, ракия и други алкохолни напитки. Което не означава, че някой трябва да отиде да дърпа към чистачките и да пие, нали? Не, искам да кажа, че той е денатуриран, за да ни няма акциз и да не се използва по тази причина. Но същото искам да кажа и за антифриза, тъй като той трябва да е от състав етилен гликол. На пазара има много бокуци, които са съставени от глицерин растилен, който е отпадък от биодизела. Значи, след като налиеш от този антифриз, но може да се ориентираш по цена. След около година, не както е 5 години, например, на експлоатацията на този антифриз, цвета му се променя, води до корозия и до... Отива цялата охладителна система. Друго изключително важно, господин Кьосев, това е акумулатор, особено за дизеловите автомобили. Какво значи, сега караме повече на фарове, по-често се хаби само в градско движение. Как измерваме и какви трябва да бъдат стойностите? Значи има също пак уред, който се използва за измерването на акумулаторите. Мерете! Ето, уредите
Пътечето е закачено, измерваме пред вас, включваме го, нали, закачат се клемите, да. Хубаво е да се спазва, нали, задължително е спазването на плюсовата клема червена, минусовата е синята или черната и започваме тест. Тест на акумулатор се избираме, ние нов акумулатор на автомобила, много е важно в момента има гелови акумулатори, които са и флуидни. И този акумулатор изправен ли е в момента? Значи, в момента този акумулатор е изправен, да. Добре, 5 секунди, много важно, спирачната течност, която също се сменя. Само измерете да видим тази спирачна течност, как се изменя. Не остана време да говорим за накладки, за спирачни дискове, но те също трябва да се сменят. В момента показва, че течността е за смяна. Човечето, което показва. Така, не забравяйте да сменяте спиращата течност, защото тя образува едни балончета и ефективността на спиране е много малка, особено сега зимата. Сменяйте и накладките. Мариана, нямах време повече да се разбира. Макар, че аз мисля, че на следващото ти пряко включване до края на седмицата може да посветим тази втора част от грижата за автомобила, понеже на нас, дамите, това ни е от особено значение и ни е много полезно, тъй като вие някакси така сте устроени, че много повече разбирате от автомобили и от поддръжката им, докато ние не чак толкова и имаме нужда наистина такива образователни курсове. Освен това, искам да споделя нещо. Степа, аз съм напълно готова. Колата ми е напълно готова за шофиране в зимни условия, защото аз и карам с зимните гуми още от края на миналата зима. Как ще коментират специалистите това? Между другото, само имам ли 10 секунди да ти кажа нещо, което ли си направила? Имаш. И ще ти го обясня много просто. Вземаш глицерин, най-простото нещо, иначе има специална, и мажеш тези уплътнения. Защото когато завали дъжд, тези уплътнения залепват и можеш да ги скъсаш. Ето още един полезен съвет. С глицерин или с нещо друго по-мазничко, за да не залепват уплътнението, но както се казва, може да имаме втора, трета, четвърта или пета част на тези съвети. Изобщо не ми регистрира въпроса, Калчо, но нищо това, което каза, беше по-важно. Искам само да ме чуеш и за още нещо. Отговор в някои от следващите ни предавания. В петък във Варна казаха, че там приготвят най-вкусната рибена чорба. И понеже ти си виден русенец, сега ти го препредавам и очаквам от теб, те хвърлиха ръкавицата, очаквам от теб да се развихриш ти или някой от екипа в Русе, за да докажат комбоп ядели, както се казва, и чия е най-вкусната рибена чорба. Започва официално съревнование между трите телевизионни центъра в Русе, Варна и Бургас по най-вкусната рибена чорба. Благодаря ти, Калчо, за това включване. Сега за друго средство за придвижване с коне и каруци. След като по-рано в предаването ви разкрихме спецификите на биволовътството, сега отново се връщаме в мандрата край Аксаково, град Аксаково, казвам, подчертавам, защото там правят не само биволско мляко, а се опитват в малък импровизиран музей да съхранят спомените от миналото. Именно за времето, когато впрегнатите в каруци с коне са били масовото средство за придвижване. Не, че сега не се срещат. С Мариана Малева ще разгледаме сега експонатите там. Мариана, здравей отново! Здравейте отново. Мисля, че се получим един много интересен преход от автомобилните двигатели към другите транспортни средства от едно време, за които конската или дори волската тяга са били от много по-голямо значение. Виждате зад мен част от експозицията, която стопаните в мандрата вече и в тази ферма вече са успели да съберат. Все още музеят е в някаква фаза на дооформяне, на разполагане, на реставрация. Отново с Иван Борисов, как ви дойде идеята да съберете тези автентични уреди на труда, уреди за придвижване? Ами идеята, ние сме ги ползвали. Нали? Тръпка не съм е рак. Повечето от тях още са в движение? Да, да, всички са в движение, справни и годни. Кои са най-интересните, най-старите експонати, които са тук при вас? Най-много да има 50 годишна, например, тази да е. Каруца, другите са малко по-млади от нея, малко по-нови. Последната е правена 13-та година. 2013-та. 2013-та има, виждаме и много черги, има дори карети, а в едно малко помещение, което е до тази голяма зала, там са конкретно за конете, седлата, юздите. Какво още? Синци, гердани за конете, юзди, пълдъми, казваме това, което е на гърба. Изобщо цялата амуниция, готовност да юзди всичко, да се впрегнат на работа. Коне, да идат на работа, да свършат нещо.
дълъг път дори да бият. Тези експонати, освен че са автентични, освен историческа стойност, те имат и една морална стойност, тъй като въз основа на тях съвременните животновъди, земеделци все пак са се опирали през годините. Наистина сега земеделието и животновъдството са много на по-високо ниво. Могат ли хората да идват свободно и да разглеждат тези експонати? Ами, едва ли ще има толкова интерес. Ние не сме го правили и за това, но който е проявил интерес, но иска да ви, не сме го върнали назад, да погледне, да види, стига да намерим промежда такова време. Наистина много интересна инициатива, така един кръг се затваря, освен хората, които искат да дойдат да посетят фермата, да погалят биволиците по главата, могат да дойдат и да разгледат на място тези интересни предмети, събрани през годините, да се докоснат за малко до миналото. Тази година празникът на град Аксаково не се състоя заради пандемията. Надяваме се през следващата това да се случи, когато и двор ще бъде отворен, за да видите и другите по-големи експонати, които са навън. Много празници се събират да празнуваме следващата година, дано да имаме такъв късмет да ги празнуваме на воля. Благодаря на Мариана за това, че ни заведе в тази ферма. Такива бяха нашите 60 минути от България. Приятна вечер и хубава седмица!